удоволствие да дам тази награда, защото тя наистина е заслужена и няма награда незаслужена. Искам да благодаря за специално за кмета на Банкин, който е тук. Ще имаме съвместна дейност и благодаря още един път за, че дам възможността да връча тази награда. Искам да кажа, че дам една лична награда за дамата. Това е вечеря за дама в моя страна. До година да вземете и тази награда и други хора.